Утре е денят на застрахователя и по този повод ще бъдат раздадени наградите за застрахователи за обществото. Повече за приза и професията на застрахователния брокер ще разберем в следващите минути от председателят на Българската асоциация на застрахователните брокери Ивета Кунова. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Разкажете ни първо повече за тази награда, която ще бъде връчена утре по случай професионалният празник на застрахователните брокери. Как се роди идеята и за какво се връчва всъщност? Може би трябва да почна с една малка предистория. Българската асоциация на застрахователните брокери е създадена преди 4 години, даже може и повече. Ние първоначално организирахме едни награди, които се казваха наградите за застраховател на годината. Но миналата година имаше изключително тежки природни бедствия с щети, включително и човешки жертви. Затова решихме да направим една благотворителна акция за подпомагане на хората, изпаднали в беда от природните бедствия, но без застраховки. Тя имаше страхотен успех. Помогнахме на едно читалище да ремонтира покрива на децата, които са вътре. Затова всички, които привлякохме да участват и да са съпричастни с нашите идеи, с нашата кампания, попитаха какво е следващото, което ще направите. Затова проведохме разговори и с Асоциацията на застрахователните компании с идеята да подкрепим добрите идеи, идеите в полза на българското общество. Застрахователните брокери и застрахователните компании са част от обществения живот. Застраховането обаче за нас не е само бизнес. Затова ние имаме и роля на хора, които се грижат в помощ на пострадалите. Прегледахме това, с което застрахователните компании и брокери се занимават и всъщност осъзнахме, че много от компаниите имат свои инициативи, точно направени в полза на обществото. Част от тях имат инициативи за помагане при природните бедствия, както беше нашата, но имаме запазване на историческото наследство, други пък подпомагане на хора с дарби и деца, които свирят, пеят, танцуват, детски домове. Въобще инициативата са много, затова в този разговор, който проведохме с Асоциацията на застрахователните компании, решихме да направим и ние за първи път тази година наградите за застрахователи на обществото, с които да покажем на хората, че да, ето, нас не има, вие знаете, че ние сме тук, но ние освен застрахователи, нашата грижа е към всички, не само към хората, които са ни клиенти. Какви са предизвикателствата пред застрахователите в България? Огромни. Чисто законово или се сблъсквате с други пречки? Има и законово, има и други пречки. Само за малко ще обърна внимание на закона. Вече можем да кажем, че имаме нов проект за кодекса за застраховане, под който ние всички работим и застрахователни компании, и застрахователни брокери. Той е насочен към това да защити първо потребителския интерес и след това да гарантира спокойствието на нашите клиенти и на нашата работа като участници в процеса. Другото, което е най-важно за нас, отговор на втория ви въпрос, за нас като застрахователи най-важно е доверието. Доверието, което ние можем да изградим и градим с годините към клиентите, към хората, не само нашите клиенти, общо към всички, за да знаят, аз имам нужда. Мога да се обърна към моя брокер, моя застраховател и да направя така, че да спя спокойно. Как си обяснявате това недоверие в застрахователните агенции, въобще темата за застраховането, като че ли все още е на заден план? Хората не се замислят относно това, че една застраховка би могла да им спести много бъдещи проблеми, главоболия, финансови разходи. Защо го има това недоверие? За моя радост това недоверие става все по-малко и по-малко, нали? Все повече и повече ние градим доверието. А за недоверието, ако говорим,
Има нещо, което вече се обърна в клише. Това няма да се случи на мен. Общо взето, хората реагират по този начин. В последните години обаче, може би заради нашата работа, надявам се, и ние да сме спомогнали с това, това доверие расте все повече и повече. Природните бедствия, които се случиха, хората виждат, че ние сме насреща, че изпълняваме поетите ангажименти и все повече и повече хората осъзнават нуждата от застраховането. Защото застраховката е помощ. Имаме едно случайно събитие. То може да стане във всеки един миг, независимо дали с нашия живот или с нашето имущество или с нашите близки. Как може да го предвидиме? Може да предвидиме случайното събитие или случайното действие чрез застраховката. Застраховаме се, за да не ни се случи. Или пък, ако ни се случи, ние да имаме насреща компанията, която ще ни възстанови загубите от това случайно събитие. Това е застраховката. Разкажете ми лично за вас, кога беше момента, в който се ориентирахте към тази сфера и дълъг ли беше пътят до председателското място на Българската асоциация на застрахователните брокери? Аз се занимавам с застраховки 20 години. Даже вече 21. Съвсем случайно попаднах в професията, но в момента, в който навлязах, разбрах, че това е моето място. Аз работя, честно казано, не знам каква дума да потребя, силна, може би, с страст. Всяка една полица, всяка една застраховка считам за победа. Ако можете да върнете времето назад, пак ли бихте тръгнали по този път? Да, не съжалявам и продължавам 20 години. Наистина всеки Божи ден да отивам с желание на работа. Не ви ли натоварва понякога това, че гарантирате хората при някакви извънредни ситуации да бъдат спокойни, да получат финансова подкрепа? Сблъсквайки се с хора, които са преживяли някакво, било то бедствие или друго събитие, което се покрива от застраховката, не срещате ли мъката на тези хора? За съжаление, за тези 20 години сме имали и тежки ситуации, включително смъртни случаи. Но мъката ти я виждаш, я преживяваш, но пък си спокоен и знаеш, че ето, ти си там и можеш, ти помагаш на тези хора, които страдат. Това е едно огромно удовлетворение. Това нещо носи едно спокойствие и точно връща желанието на следващия ден пак да отидеш на работа и да помогнеш. Много ви благодаря за това, че бяхте при мен, за да разкажем повече и за професията, и за утрешната награда, която ще бъде връчена въобще. Да обърнем внимание на хората, да не неглижират застраховките и да не се сещат за тях, когато вече бедствието се е случило. Много ви благодаря. Благодаря и аз.